Айде, готово. Айде сега, Костадин. Охо! Намерихте чудесни. Олеле! По-силно. Нататък! Има този перверзник. Олеле! Дай надоле, а така. Оле-ле-ле-ле-ле, чудесно. Вие само внимай на кой ще го покажеш, това е много вив. На кой си искам? Да, Тече. Плащаш, много плащаш. 10 лева. Ага. Имам доказателства, бе. Злото. Измаме и тук по раменете. Олеле! Ти си болен. Топи мако. Сега ще ти закувам. Топи базо мако. Бън, сатана. Олеле! Бън, лукави. Излез от него. Олеле! Излез от него, лукави. Ти си вече чист. Със сигурност се сещам за един човек, мой близък, на който ще го изпратя. Чакай, лукави. Успокой се. Олеле! Ще се боли. Не, чудесно. Гони лукави от него. Как се за повече доволствие на тебе? Лукави. Излез от това тяло. И че стигаме към папа ти, бе, направи ме мазал. Достатъчно. Той е закуван. Окей. Къде ти излезете? А кога ще излизаш от водата? Няма да е скоро. Ще ми свърши паметта. Искаш да ме снимаш? И пък как? Целям ми бясък. Yes, бе! Сега вече. И сложи мадамовите конки тук да не снимаш. Very good. Там где трябва да имаш снимки от... Госпожо, вие сте чудесна. Обаче базо пусна зеленото, така може и се, че он пусна сок бър. Това е много полезна водата. Витамин С ще влезе в порите. Натурален. Ти ми след какво се сваля? Това по-дълни клипове. Правя го нарочно. Ако ме кажеш на интернет. Бъди сигурен просто. Не искам никакви съмнения да остават в тебе. Това трябва да се види от повече хора. Котак.